Загубата в битката не е сломила Бриана. Поп-фолк дивата бързо възстановила сили. Помагат и разкрасителните процедури във фризьорския салон, който тя нарича свой офис. Там тя готви нова атака. Крайна цел – Европарламента и депутатско място там. Ще имам безплатна квартира, джобни, кола. Какво ти е мнението, например, за Шенген и за еврото? Има време, както казах, ще говорим друг път, така че да има повод да се видим пак. Решила да опита в Брюксел, защото в Левски не й провървял. За кметица е поискали едва 55 души, а броят на приятелите й във Фейсбук надвишава 1870. Сега в родното й място ще има балотаж за кметското място и Бриана признава, че е ухажвана, за да прехвърли гласовете си. Те са достатъчно умни, моите избиратели, да преценят за кого ще гласуват. В Левски обаче се броят на пръсти хората, които знаят, че Бриана е била кандидат за кмет. Политическа агитация за нея в града никога не е имало. Всички викат, че било певица. Певица ли? Каква ли не аз? Много добре изглежда, много хубава кола кара. Нищо друго. Стройно момиче, хубаво момиче за сега. Бриана обаче казва, че никой не е пророк в собствената си страна и след като се пробва за Европарламента, тук виж опита и за президент. Мога да кажа, Кристалина Георгиева, чакайте ме, идвам. За BTV новините Елица Попова.